Кризата не е причина да се лишавате. Тера Кредит е на среща. Бързи кредити, ипотечни кредити, лизинг, одобрение до 1 час. Дядо Гено от Тошево е точно на 101 години и 6 месеца. Оказа се, че е потомък на дълголетници, които също са от Тошевския край, от село Дрян. Макар и почти 102 годишен, го откриваме в добро здраве, жизнен и оказа се много сладкодумен. Ти каза, че в твоя род има хора стигнали до 102 години. На баба ми дъщерите 102. Ясно, нали? Да. Дъщерите на 102. Значи рода ми, рода село. Да. Баба ми, на баба ми братов ти. На баба ми, нали, братов ти, значи на 102. Значи, вашия род, отивате над 100 години да живеете. 105 има там, в Дрян. Имаш 104, мъже 105. Дядо Гено цял живот е работил на полето. Бил е и овчар. От 15 годишен помагал на баща си на нивата. Цял ден мост. Саралото. Земеделие да работиш. Вот. Цял ден. На 15 години, като бях, и баща ми сеиши. И аз подирам, тази, коя десахите на мене. Даде ми ги на мене. 15 години, почнал да сеи чимик. На сел, един чимик, то с двой стана. От 15 години. Сладкодумният старец се разказа интересни истории от две войни, които помни. По време на едната е бил малко момче. А ти откъде си родом? От тук ли си? Краище. От Краище. Краище. На две годинки помна войните. Войната. 16-18 година. Войната. И баба ми имаше руски войници. Идвай, хоп, большой, и баба ми, бабенко, не, старичката, ръчичката, дента паша за старичката, се зароклята и зарисува в дъбчето. През Втората световна война обаче е бил в Унгария и е разузнавач в Сърбия. Ами смятай, да. Значи, 4-6 годишно, значи, помна войни, войники. А 44-та година там, Втората световна война, помниш ли я? Няма да е пълна. Как няма да е пълна? Те мобилизираха ли те за фронта? 40... Ого! Има ми доктор, нагледаше. Да, интересно. И взимаше ни военен кръв. Да. И набута ги дръпнат стъкленцето. Тази 80 години от мене, от там на нагоре, а пък те стана и 100. Думан, казвате, нали? Да разбереш. Да. А и той съм прикарал. А на войната къде беше? Тук в България или ходи до Унгария? Ами в Унгария, там, в Сърбия. В Сърбия... Бикнал казанчето, ти кажа. Бял като разнавател, скон. И, защото, де ще знаеш, може и имам бит на един крак, яденето да няма ядене, да взимам ядене. Да не е натровено? Сега ти е много ясно. Аз от Румънско, помна, наклали огъня и насядали. Покрай огъня са топлате. Пата-пата куршума и двама-три огъня бика. Викам си не. Аз много отнесна. Викам, остави го да гори там да четъркат, да четъркат огъня, а пък ти от тук от тъмното. 20 до 40, тъй един перо завъртие,
отвернаш 20-30 души с... и там отида им светна, всичко, няма нищо. Я виж, какво съм прекарали. Дядо Гено си спомни и за гърненцето със злато, което неговата баба заровила под люляка в градината. Ти си бил любимеца на дядо и баба, така ли? Тя ме е жугия, тя е тако. Тя е интересна работа. Като направим от чилите, от тълзани пари, в едно гърне злато. Много интересно. Завроем го и на лилика. Като доде руската война, а лиликата набута го. О, и военния. Спипав го военния, те за държавата. Отиди. Отиди гарнието. Баба ми припадна покрай доваря. Бабенко, наливай ми на главичката вода, наливай ми на главичката вода. Много интересно. Дели ищо нещо прикарал. Значи много. Ко съм прекарал? Ай туи е. Столетникът цял живот е бил в Тошевско. Работил е на нивата и си е хапвал медец. Обича мляко и плодове. Сега за него се грижи синът му Стоян, който е на 78 години и съпругата му. Приготвят му овче с дърма, пие по чаша вино два пъти в седмицата, сам си къса грозде от лозите и си цепи разпалки за огъня. Бастуна хванал само преди 6 месеца. Дядо Ген няма никакви здравословни проблеми, пие само едно единствено хапче за уриниране. Кръвното му е като на малко момче, 110-120 на 80. Какво си хапва той? Какво обича да хапва? Не, има ли обича сладкото. Много обича сладкото. На времето баща му е имал кошари мед, той ви разказа, колкото разбрах. И там е свикнал да яде мед и сега повечето мед, мляко, захар обикновено обича да слага в те наречената попара, да. която му подготвям някога, не му слагам. Няма диабет, иначе черен дроб, бел дроб, всичко му е здраво, с изключение на окото, което не вижда. Okay. Което го оперираха не отдавна, пред 2-3 години, но не излезе с получила операцията, направи някаква инфекция и така побеля. А казва ти, че наскоро е хванал бастуна? Ами на 101 година. Значи преди 6 месеца хвана бастуна. До тогава цепше дърва, както ви казах ти, обаче вече спря да цепи. Разбрах, че за хляб ходи до магазина? Да, ходише, да, ходише. В момента не ходи. Няколко месеца не ходи, не му разрешавам да ходи. Защото вече старост, нали? Все пак има автомобили по пътя, които могат да го пресрещнат. Не се знае на къде ще, на кой магазин ще отиде. Да. И просто не го пускам да излиза. Но може да излезе. Дето казва, съкъла се е добре още. И то много по-добре. Да. От други стари, тъй като съм забелязал, то не е много възрастни, но да. Някога артерията ги хваща рано. А той така е с настроение, усмихва се. Да, усмихва се с настроение. Даже по чаша вино му давам да пи на седмицата един път, два пъти. Трябва да ви кажа, че него виното го е държало на времето. Червеното вино. Той беше овчарен последните години. Първо работи земите си на село. Той е родом от Краище. И там се работи земите от малък. Още от малък работи земите. След това, като дойдехме в Тошево, той стана овчарен. 19-20 години беше овчарен. И всяка заран се вземаше по една гарафа, му казваме. Да, вино. Да. Той чува. Да. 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 И сирени и най-вече овча сазарма, което много крепе за сега. Сега в момента може да пи, не му дава много, защото пи едно единствено хапче за уриниране. Нищо друго не пи. Кръвното му е нормално, 105, 110, 120. Изобщо няма никакви болести. Докато аз имам 11. Добре, благодаря.